Здравейте, приятели! Вие сте с канала Моята умна ферма и днес сме 10 март. Днес е хубав, прекрасен слънчев ден и днес имам време да правя видеа. Заради това ще направя едно след друго много видеа, колкото мога всъщност, защото имам тени, имам домат за пикиране, цветя за засаждане, имам цветя за поливане, така че имам много работа, но ще се постарая да направя повечко видеа. Така, това, което пред вас е, това е градинска ружа. Виждате два сорта. Един е Double Red, другият Double Pink. Това са пълни ружи, червена и розова. Розово-червена, една така много красива. Така, това е към моята колекция с градински цветя. И ето имам три такива от миналата година. Знаете, ние засаждахме семена от ружа, ето от е тази бялата ружа. Те си поникнаха, само че се оказаха много податливи на посичане. И много от тях просто се разболяха и умряха. Но въпреки всичкото имаме много, които останаха. Има и още много семена, но това е от миналата година. Тези растения са като цяло много добре, добре са презимували и надявам се да почнат да растат скоро и да ни радват тази година. А това е като допълнение към тях. Това беше всичко от мен за днес. На който му е интересно развитието на тези цветя, нека да се абонира за канала. Когато излязат, да следи самите видеа за тяхното развитие, да имат повече цветове и да ни радват повече. И надявам се вече да са и повече като обем. Така че ще бъде интересно да се види. Оставайте лайкове, дислайкове, кой каквото иска. Бъдете живи и здрави и творете красоти. Това видео е направено специално за канала Моята умна ферма.